Здравейте, днес в нашия инфоблог за отглеждане на детето, знаете ли, ще говоря за детските прибори и препаратите за миене. Hello, today in our info block about raising the child, did you know? I will tell you about baby cutlery and washing them using different detergents. Лигавицата на червата се състои от слепени клетки, създаващи стена, чревен епител. Здравата лигавица се грижи вредните бактерии да не навлизат в кръвта, образувайки защитна бариера, като същевременно абсорбира хранителните вещества от храната. Gut lining is composed of cells that create a wall, intestinal epithelium. A healthy gut lining keeps harmful bacterial components out of the bloodstream by forming a protective barrier, and at the same time it absorbs food nutrients. Когато клетките на чревната стена се увредят, се нарушава целостта на епителната бариера. Това води до синдром на пропускливи черва, фактор при хроничните заболявания. Счита се, че препаратите за садомиални машини и препаратите за изплакване са една от причините за това. When gut cells are damaged, this harms the integrity of the intestinal epithelial barrier and leads to leaky gut, a factor in the chronic diseases. Dishwasher detergents and rinse aids are considered to partially contribute to that. Ако остатъците от препарата не се отмият напълно от съдовете, те ще останат на повърхността и ще бъдат погълнати с храната. Проблемът е, че съдържат вредни вещества, като при изследване са открити такива, алкохолният оксилати, оказващи отрицателен ефект върху епителната бариера на червата. If the residue from the detergent is not being fully removed from the cutlery, it would remain on their surface and be ingested when using the dishware to eat. The problem is that it contains harmful substances, and during a research such an ingredient was stated, alcohol ethoxylates, which has a negative effect on the epithelial barrier. Вие като родители можете да проверявате съдържанието на опаковката на препарата за садомиална и на препарата за миене на чинии, който купувате. Също можете да ползвате специален препарат за бебешки и детски прибори и да се грижите те да бъдат идеално изплакнати. As parents, you can check the ingredients of the dishwasher detergent you buy. You can also use a special detergent for baby utensils and make sure they are perfectly rinsed. Важно е да включите в детското меню храни с високо съдържание на фибри и пробиотици, като те спомагат за добър чревен микробиом и укрепват чревната бариера. It is essential to include in your child's menu high-fiber and probiotic-rich foods that promote a healthy gut microbiome and strengthen the intestinal barrier.